Ще настъпи ли промяна в Сърбия след изборите, след като управляващата партия обяви победа? В студиото се журналистът и дългогодишен кореспондент на БНР в Москва Чавдар Стефанов и международният анализатор Руслан Трат. Добро утро! Добре. Победата не е на 100% сигурна все още, така или иначе няма на 100% обработени бюлетини, но Вучич вече обяви, че побеждават и в Белград. Предизвестен успех ли беше това, господа? И за какво говори? Напълно предизвестен успех с едно но. Ното е, че в Белград все още не е ясно кой ще управлява. Поне това за сега пристига като информация от Белград. А иначе победата на Вучич е безспорна. Той ще има и мнозинство в парламента. Голям провал претърпя партията на неговия партньор Дачич, социалистическата, които си промениха наполовина резултата по-надолу в сравнение с предишните. А те в Сърбия са 5 или 6 поред, от които само едни са след изтичане на пълния мандат. Другите са предсрочни. А предсрочни, Вучич ги желаеше, след като избухнаха вълненията през май месец, след масовите убийства в Сърбия. И това предизвика масовият гняв и създаването на коалиции и партии, които всъщност се опитаха да променят статуквото в Сърбия. И според мен успяха, след като от май месец до сега са имали време да агитират колкото могат, тъй като медиите в Сърбия са под плътен контрол на Вучич и на управляващите. Това за мен си е успех и промяна в Сърбия действително има. Аз също се чудя на местно ниво в Белград какво ще се случи, тъй като там още не е ясен резултата. Определено движението срещу това, което се създаде срещу насилието от лятото насам, получи видимост, но наистина тази видимост беше много ограничена, заради почти пълния контрол върху медии в Сърбия от страна на Вучич. Неговата кампания включваше включително кибератаки срещу негови опоненти, т.е. публикуване на лична информация и така нататък. Типичните похвати, които се ползват в такава страна. Но имаме също и да кажем една ескалация, която е в наративите на Вучич и на неговите симпатизанти. Не само на външен план, но и във вътрешен, тъй като се насочва вниманието, например, към по-трудни райони за управление, като Нови пазар. Косовската тема отново беше повдигната. Ако помним, в септември имаше една една операция в северната част на Косово. Барикадираха се в манастир нападатели, които убиха по косовски полицай. Оказва се, че Вучич стои зад нещо подобно. Той всъщност преди изборите започна да говори за създаването на една своеобразна републиканска армия, как по модела на Ира, която да действа в Косово. Но защо европейската тема като че ли не присъстваше на тези избори? За опозицията тя не присъстваше, тъй като в Сърбия се създава една антиевропейска атмосфера от медиите, от властните медии. Тъй, че това само би било един минус към това, което те се опитват да направят с властта, т.е. да влязат във властта, да имат едно по-широко представителство. А сега, всъщност, доколкото разбирам, Вучич отново е яхнал европейската тема, като казва, че това е цел на неговото управление от тук нататък. Въпросът, той говореше за стабилност, за всичко. Това е старата Титова политика. На времето имаше един такъв виц. Дава ляв мигача, завива надясно. Или в зависимост от това. И Вучич ли прави това сега? И Вучич прави така. Той играе между Русия, Европейския съюз и Китай. Само че какви са отношенията Русия-Сърбия и не е ли пресилена руската роля в Сърбия, предвид, че две трети от търговските отношения на страната са именно с Европейския съюз? Трябва да напомним на зрителите, че Сърбия така и не позволи изграждането на руски бази. Каквито и да е бази чужди, но Русия в контекста на войната в Украина поиска отново от Белград присъствие буквално военно на терен. До момента има единствено присъствие с хуманитарния център, така наречен, в покрайнините на Ниш, буквално до летището на Ниш, където дори охранителите са руснаци. Това създава напрежение в самата сръбска армия.
Разбира се, че да, исторически, социално и така нататък, Русия присъства в Сърбия, но Сърбия разглежда Русия не като майка Русия, като партньор. Различно ли е отношението на Русия към Русия от Сърбия спрямо България, Русия? Според мен да, от това, което съм виждал и лично в своите пътувания изследователски в Сърбия. Техният манталитет спрямо Русия е по-различен от нашия. Благодарни са за някои неща, но, както казвам, те считат Москва за партньора, не за майка Русия. Всъщност, за отношенията на Русия към Сърбия, може да се припомним и не прелетялия над България външен руски министър Лавров, който беше в Скопие на конференцията на ОССЕ. Ние му дадохме коридор, ОССЕ. Само не дадохме коридор на... Да, да, но не прелетя. Не прелетя, да, за да се покаже рогат Захарова, колкото ги има. Но въпросът е, че той там каза, отново говори за голямата трагедия с разпадането на Титова Югославия, която била разпадната от външни сили, а тя сама нямала да се разпадне. Ето такива лъжи конструира руската пропаганда и към Сърбия. Това е и в нейната пропаганда. Всъщност, мисля, че до сега, за сега до някъде, го надминава в венцехваленията единствено Виктор Орбан спрямо руската пропаганда, когато те превъзнасят в момента. Споменахте Захарова, тя ни критикува по повод интервюто на Волгин с Митрофанова, така или иначе взето и неизлъчено по националното радио. Грешка ли беше това, господа? Господин Стефанов, с вас да започнем, защото вие познавате процесите в радиото. Понеже говорим за Сърбия, имах такъв случай с Сърбия, с жената на Милошевич, съпругата му, която беше в България 90-те години, точно преди началото на войните, които разбуди титовския режим и неговите наследници. И тогава тя беше, имаше уредено интервю в радиото и мина в предаването 12 плюс 3. Аз я поканих. Тогава цялото началство се изпокри. Но тогава ситуацията беше друга. Направих интервюто, тъй като за мен важното е да знаеш какво мисли човекът, твой съсед, и че не кой да е човек, а е един човек, който има влияние върху Милошевич, който се готвеше да разпали войната. Но го излъчихте тогава радиото? Излъчихме го, не само, че го излъчихме, но беше и пряко. И аз съм доволен от това. Иначе, що се отнася до госпожа Митрофанова, ситуацията е съвсем друга. Тук става дума вече за обявена война, за един геноцид срещу украинския народ, за едни непрекъснати стрелби. Но интервюто вече е взето. Ама интервюто, че вече е взето, вижте сега. Всяка медия си има своя програмна политика. Това е и редакционен състав, трябва да има ред колегия, трябва да има и програмен съвет, който да се грижи за някои неща и за своя политика. Това, че в българското, така наречено обществено радио в момента, се опитват да прокарват подобни интервюта с Митрофанова, тя просто трябва да се чувства изолирана в България. Колкото и да е тъжно това, но така е. Тя води войната, нейната страна води войната. Подобни интервюта просто е трудно да се вземат. Най-малкото, защото или си от едната страна, или от другата. Ако някой в България мисли, че има някакъв среден път, той се заблуждава. Както се заблуждават и тези, които в момента отстояват бронза на съветския монумент в центъра на София. Господин Трат, щеше ли да ви бъде интересно пък да чуете някои тези на Митрофанова, например, в това интервю? Аз също се притеснявам, че Българското национално радио или която де медия обществено значение в България би станала плацдарм за разпространение на пропаганда, най-директно и чисто казано, особено на фона на и темата, която обсъждаме, Балканите и Русия, тъй като Балканите са много основна част от политиката на Русия и това не се е променило. Но аз, например, бих чул интервюто и би го оспорил. Аз бих поздравил Волгин, ако вземе интервю с Алина Кабаева, например. Близката приятелка и любовница на Владимир Путин, от която има деца. Ето това ще е интересно. Ето това ще е интересно и бих поздравил лично господин Волгин за това. Първо трябва да я намери. Има как да се намери. Митрофанова няма какво да каже извън това, което говори Лавров, което говори Путин и така нататък. Тя е просто безинтересен дипломат, чиновник. Това е.
А като споменахте бронзовите фигури на паметника на Съветската армия, защото тук продължава драмата също, в крайна сметка сега пък излезе документ БСП размахва, че Министерството на културата е издало заповед за спиране на демонтажа. Да не се окаже сега, че трябва да се връщат фигурите там, веднъж нарязани? Аз бих казал, че когато си тръгнал да вършиш нещо, трябва да го свършиш до край. Така и с бронзовите фигури, които бяха мина им времето, когато трябваше да бъдат превяхнати. Това беше в началото на промените в България, 90-те години. Тогава трябваше да свърши всичко. Но и тогава една партия, антиевропейска, на практика като БСП, която вероятно ще напусне и соцсемейството, социалистическото семейство в Европейския съюз, отново е против това. А сега в момента наистина слугува на руски интереси. Руски интереси ли стоят зад тези гласове за запазване на паметника на Съветската армия? Паметниците вземат изключително важна роля в пропагандата на Русия и в налагането на влияние, чисто културно влияние. Това е паметника, нещо, което виждаш ежедневно и е доказано влиянието на подобни структури, които се изграждат в цялото бивше съветско пространство. Но има и днешни примери в други авторитарни страни, които именно хвърлят неимоверни усилия да запазят паметници. Така че да, те не го крият, че има тяхна подкрепа за запазването на паметника и на всички паметници от съветската епоха. Тези паметници, включително в други страни от източния блок, все още взема изключително важно място и дори в онлайн пропагандата. В Сърбия стоят ли, като си говорим за Сърбия? Все пак там политиката към Съветския съюз е била различна по времето. Аз даже се очудвам, че в момента управлението на Путин използва пропаганда, свързана с Югославия, предвид историята между СССР и Югославия. Но те не за първи път изкривяват историческата линия. Това няма да спре с днешната ни тема. Дори напротив, следващата година ще може да очакваме още подобни наративи срещу България директно. Главното е, че в българската политика се губи просто време, ценно време на хора, които са избрани за да заседават в парламента, а не да правят демонстрации, спявки и прочие. Това е главното. Трябва да работят. Работете ме. За какво сте там? Ми ще работят, извънредно заседават днес депутатите. Да, но да заседават. Трябва да гласуват парите на касата и надолу. Така че работят. Вие нямате такова усещане, но... Не, просто препирните около, абсолютно излишни, около това, което е наречено съветският монумент в центъра на София, в края на краищата опират както и главното, което написа днес, качето набързо мнение на колегата Александър Андреев от Deutsche Welle, че всъщност става дума за цивилизационен избор. Или Европейския съюз и интеграция в Евросъюза, или друго, което вече сме преживявали. То същото се отнася и за Сърбия обаче. Да, нали? Но както господин Стефанов каза по-рано в разговора ни, Сърбия играе на няколко фронта и то успешно. Заради това, че Сърбия е разглеждана като стратегическа страна и от Запада, например Франция флиртува директно с Република Сръбска, тема Босна и Херцеговина, отделна тема, която беше и продължава да е важна в Сърбия. Редица държави разглеждат Сърбия като ключ към Балканите, нещо, което не мисля, че в днешно време е чак с такава значимост, тъй като Сърбия обратно. Сърбия е заобиколена от европейски ЕС и НАТО страни. И за Белград това е изключителна трудност за прокарване на политики с всички заплахи на Вучич и така нататък. Да, Русия и Сърбия могат да ескалират няколко зони на Балканите и се очаква такава ескалация още другата година. Но все пак, ето, например, последното посещение на генералния секретар на НАТО в Босна и Херцеговина беше много показателно и всъщност има обещание, и то вече се изпълнява, за натовски войски в Босна и Херцеговина. Нещо, което директно ще удари. Аз мисля, че още на пролет ще има. Просто следва се една и съща схема, която Вучич обича. И Косово. Косово по-малко, но най-вече Босна и Херцеговина. И ви ли очаквате това? Допускам го.
Не бих казал, че го очаквам, но Босна и Херцеговина в случая е едно много слабо звено, като конструкция, като държава, като взаимоотношения вътре между отделните съставящи части, да го наречем сглобката, каквато сглобка беше и Титова Югославия и Съветския съюз. Но да, не го изключвам. Много ви благодаря за този разговор и анализ. А ние продължаваме с новини.